Те, сега че се представи, ще правя влог за първи път в YouTube. Давай, представи се. Не, наистина, представи се. Правя влог за първи път, събирам последователи в YouTube. Трябва да кажа се. Кой си, откъде си, после ще обърна и аз. Кой съм аз? Ама един клип? Да, бе. Да, бе, в YouTube. За първи път правя клип. Може да кажа за фитнес? Да, бе, за фитнес, откъде си? Велико Търново ще кажеш. Ти си от Велико Търново. Къде си? Само мен да кажеш общо. Не, бе, и двамата, бе. Здравейте, приятели, аз се казвам, обичам фитнес, а нещо да се... Да, бе, да. Здравейте, приятели, приятел ми, аз се казвам Берхан от Велико Търново. Занимавам доста време с фитнес и общи спортове и вдъхвам всички момчета да тренират, защото спорта дава сила и... А иначе къде сме? В Амстердам, Холандия, Амстердам, да. Живи момчета. Чай са пеха, аз още Не може да направиш едно... Да, може. Аз за първи път правя. Не се представя. Аз иначе правя само кратки видео клипове. Добро утро, при нас е вече колко е? 10 часа, ние сме от град Велико Търново. Начинаещи, аз съм начинаещ бодибилдър. Бодибилдър да кажа, кой аз не знам. Аматьорско, но поне сме на хъсен. Така е, момчета, тренирайте, защото спорта дава сила и дух. И не само... Моя брат се тренираме всеки ден и се чувстваме бодри, здрави и позитивни винаги. Всеки ден по-здрави. Да. И натурални най-вече. Най-вече при нас химия няма. При нас химия няма. Химия... Са натурални. Химия как да е почти, ние не знаем къде се купуват. Тей, Чао, бъдете живи и здрави. Чао. Чао. Айде сега другия влог. Да обърнем как да покажем. Върви. Ево, един холандски фитнес. И тук се тренира, оттатък се продава.